Здравейте, ние сме Велина и Станимир, идваме от България, някъде около 2 години нещо правим опит. Имаме един неуспешен опит в България и чрез реклама в Фейсбук случайно разбрах за клиника Бахчеджи. Разбрахме, че имат и филиал в София, което улеснява доста процеса. По-голямата част от лечението протече в София, тъй като е по-удобно за пътуване за нас. Тук в Истанбул дойдохме за пункцията на яйцеклетки и днес сме тук за трансфер. Всичко беше много добре, постоянно всичко ни се обясняваше, нещо да ни липсва, но благодарение на координаторите искам да посъветвам хората да не се притесняват изобщо. Постоянно сме имали връзка с доктор Карла Кая, с координаторите, даже и в почивни дни, вечер късно сме си писали, изобщо няма проблеми. С запътуването до Истанбул също да не се притесняват. Пожелаваме успех на всички. Вълнуваме се, надяваме се с Божията воля и с съзнанията на доктор Карла Кая. Да. Daha önce gördün mü bebeğini? Beş mi gidiyorum böyle diyorsun? Ne? İlk defa görüyoruz. İlk defa. Öyle mi? Bayağı büyümüş bak. Bacakları, kolları, kafası, vücudu burada.